колко дълго трае обикновено половият акт е въпрос, който всеки човек си задава. Особено, ако сексът с партньора му понякога е твърде кратък. Така бихме се изразили ние, обикновените хора. Ученият би формулирал питането ето така, какво е средното време, необходимо на мъжа, за да еякулира във вагината на жената. Разбира се, че сексът не е само сношение, но трудно могат да се дефинират и изчислят ласките и всичко останало, което го прави толкова приятен целувки, търкане и т.н. Затова експертите се фокусират върху измеримото времето до еякулация. Измерването обаче не е толкова лесно. Някой би предположил, че е достатъчно да попитаме мъжете колко минути са им нужни, преди да стигнат до края. Тук се сблъскваме с два проблема. Единият е, че хората са склонни да преувеличават постиженията си и биха посочили по-дълъг интервал от реалния. Много по-приемлив за обществото е дългият вместо краткотрайния секс. Другият проблем е, че често човек не е сигурен колко време му е отнело, докато стигне до еякулация. Колко от нас следят часовника, докато правят секс с партньора си? Какво казва науката? Най-доброто правено до момента изследване, свързано с времето за еякулация сред обикновените и здрави хора, включва 500 двойки от различни страни, които измерват продължителността на сексуалния акт до момента на еякулация за период от 4 седмици. Наистина звучи налудничаво, защото участниците трябва да отбелязват със секундомер кога настъпва проникването и да натиснат «стоп», когато мъжът стигне до края. Напълно възможно е подобно задължение по време на секс да се отразява на настроението и възбудата до известна степен и съответно резултатите да не са абсолютно точни, тъй като актът не протича по нормалния за двойките начин. Науката изисква жертви и друг метод за получаване на относително обективна информация всъщност няма. Първото заключение на учените, след като обработват данните е, че продължителността от проникване до еякулация варира в много широки граници. Средното време за всяка от двойките през 4-те седмици е от 33 секунди до 44 минути. Това означава, че между най-ниската и най-високата стойност разликата е цели 80 пъти. Изводът до тук е, че нормалното има различни измерения при различните двойки. Все пак, ако трябва да се придържаме към математическите изчисления, то медианата, средната величина, на продължителността на половия акт е 5,4 минути. С други думи, ако по уста отбележим двойките за най-кратък и най-дълъг секс, то точно по средата между тях са партньорите, чието акт продължава около 5,4 минути всеки път. Използването на презерватив не се отразява на продължителността на секса и интерес представляват още няколко второстепенни наблюдения. Използването на презерватив не влияе на резултатите. Обрязването също не дава отражение, което до някъде оборва и общоприетото схващане, че процедурата отнема от чувствителността на пениса и прави мъжа по-малко потентен. И националността на двойките не е фактор, освен за тези от Турция, при които половият акт е значително по-кратък, 3,7 минути, от този на участници от страни като Нидерландия, Испания, Великобритания и САЩ. Изненадващо се оказва, че при повъзрастните партньори еякулацията настъпва доста порано, отколкото при останалите, което противоречи на друго твърдение, че те стигат по-бавно и трудно до края. Защо сексът продължава дълго? За учените, които изследват човешката еволюция, важният въпрос е един – защо сексуалният акт продължава дълго? Ако основната цел на съвкуплението е мъжът да остави своята семенна течност във вагината на жената, защо тогава я има любовната игра, забавянето, отлагането всичко, което води до удължаване на акта? Защо не е възможно просто мъжът да проникне в жената, да еякулира и всичко да приключи? Дали тласъците и възвратно постъпателните движения имат друга функция, освен да доставят удоволствие на партньорите? Доводът, че тези игри и движения носят приятни усещания, не е достатъчен. Еволюцията няма общо с самото удоволствие. По нейните закони, приятно е всяко действие или занимание, което е помагало на предците ни да предадат своите гени на следващите поколения. Ако направим асоциация с храненето, то би трябвало да предъвкваме всяка хапка от най-любимата си храна по 5 минути, за да удължим удоволствието.
Такъв начин на хранене обаче би бил неефективен и поради тази причина не го правим. Защо продължава дълго сексуалният акт е въпрос без еднозначен и категоричен отговор. Възможно е това да се дължи на формата на пениса. Проучване на експерти през 2003, по време на което се използват изкуствени пениси, вагини и сперма, царевичен сироп, разкрива, че бръздичката около главата всъщност поема намиращия се в изкуствената вагина царевичен сироп. Обяснението на учените е, че така партньорът почиства вагината от евентуално останала семенна течност от друг мъж, за да осигури по-голям шанс на собствените си сперматозоиди да оплодят първия яйцеклетката. Вероятно за това мъжът изпитва неприятно чувство или болка, ако продължава с тласъците, въпреки че вече е еякулирал. По този начин той рискува да събере и извади част от своята семенна течност и да намали шансовете за оплождане. Сексолози, здравословният секс продължава между 3 и 13 минути. Друго изследване, проведено от сексолози, сочи, че здравословният полов акт трае от 3 до 13 минути. Откритието на специалистите опровергава теорията, че дългият секс е ключът към добрия сексуален живот. Те уточняват, че в посоченото време не се включва любовната игра и че сексът не бива да трае по-малко от 3 минути. Според екипа твърде дългият полов акт не гарантира голямо удоволствие. Тяхното проучване от 2005. Участват 1500 двойки и резултатите показват, че средното времетраене е около 7 минути. Клиничният психолог Дър Брандън уточнява, че за мъжете е трудно да удължат продължителността на акта. Той съветва двойките да създадат свои собствени критерии за задоволително и нормално.